Уважаеми гости, на всички, които сте тук на поляната, щастливи сме да бъдем сред вас. Нека всички заедно благодарим на организаторите и на спонсорите Братя Вълневи за красивия празник, който организират всяка година за нас. Много се радвам, че точно на този ден, денят на Ботев, всички сме заедно и имаме възможността да се веселим и да направим една малка България тук далече от родината. Бъдете здрави и имайте много настроение! Тук си правим всяка година с помощта на Братя Вълневи една малка България, което е страхотно. И това просто ни държи духа такъв какъвто беше, когато бяхме в България. I think it's really interesting. I came here from Minneapolis for it, so we get to go to Bulgaria about once a year, but obviously it's not enough, so anything that celebrates the culture is of great interest to us. За българската общност това е невероятна традиция и невероятно изживяване за всеки един от нас. Събора значи, че не има и че трябва да не има и да бъдат повече такива събирания. Сивеят косите, а те не престават, здраве и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ни живи, дано ни простят за косите си сиви. Сивеят косите, а те не престават, здраве и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ни живи, дано ни простят за косите си сиви. Сивеят косите, а те не престават, здраве и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ни живи, дано ни простят за косите си сиви. На Бога се моля, дано са ни живи, дано ни простят за косите си сиви. Искам първо да благодаря на организаторите. За втора година се провежда този събор на българите в Чикаго. Организацията е прекрасна, Мери Фрейд. Браво на тех! Една голяма похвала от Радио Утра, диджей Пацо. Искам на всички българи да пожелая на този прекрасен пикник, който беше и вчера и днеска. Едно прекрасно изкарване. Много добре планувано и много добре замислено като цяло. Всичко подредено.
Тук храната, забавленията за децата, сянка си има, добре сме. Курсът по рисуване ще бъде 2 дни и всъщност всички деца ще имат възможност да рисуват навън. След това ще си направим една красива изложба, където всички могат да минат и да видят самата изложба и рисунките. Имаме абсолютно всички материали, всичко необходимо за да се чувстват добре, да рисуват, да изразяват себе си, да всичките си мисли и всичките хубави пролетни и летни цветове. И тук се чувства като България с този пикник и тези неща, където има тук. На мен всичко ми харесва. За Bulgarian International Television Svetlozara Ovakova. Искам да ви кажа, тук някой каза Виктория Бекъм. Оня ден ми се обажда Дейвид Бекъм, бе. Викам, той, що ми се обажда, той ще ми иска пари на заем. Обажда ми се, вика, абе, Гацо, какво ще стане, ако он ода жена ти? Викам, ей, нема да се заяжда с мене. Ще стане 6-1 за мене, нема да се заяжда. Той вика, ей, Гацо, а то къв футболист е това Дейвид Бекъм, бе? Бе, то са нашарил с татуировки по ръцете, като селска спирка с некролози. Оня ден ми се обажда и вика, ей, Гацо, не ми се правиш интересен, ти през цялата кариера имаш 3 гола и 3 са автогола. Викам, ей, Дейвид, ти през цялата си кариера имаш 3 гола и 3 са автогола. Али не се представяш, имаш 3 деца и 3 са от мене, няма да се представяш. И тук виждаш съвсем въпросите, които касаят България, които са съвсем други тук, съвсем по-тежки са и много по-емоционални. Българите са страхотни хора. Колко странно точно е да излезеш на българска сцена в чужбина? Значи аз това съм го правил няколко пъти и усещането е невероятно. Имам чувство, че думата българин тук звучи много по-достойно, отколкото при нас. Я оставете детето. Я детето да дойде с майката веднага при мен. Здравей, моето дете, аз се поклоня на публиката. Поклони се. Виж детето как отстъпва като тройната коалиция. Няма. Ти какво мислиш, че съм бата Енчо ли? Кажи. Вие това го превърнахте този събор в кой е по-понай. Я поискайте за майката. Елате и се поклонете. Къде е бащата? Аз се радвам, че отново съм тук. Благодарение на Америфрейд, които организираха този празник за вас. Аплодисменти за Америфрейд! Така, браво! Знаете, че те всяка година правят този чудесен празник да бъде толкова весел за всички вас. Хайде всички заедно! Вечно съм обречена
и да страдам аз. Чакам всеки поглед твой, като дъжд в летен зной, нужен си ми, за да живея. Плакала съм нощен дълго, чакала съм тебе мълко, знаела съм, ще се върнеш, мъка в радост да превърнеш. Плакала съм нощен дълго, чакала съм тебе мълко, знаела съм, ще се върнеш, мъка в радост да превърнеш. Българската публика изобщо в Америка е най-благодарната публика. А в Чикаго да не говорим. Най-прекрасната публика е в Чикаго, може би защото и най-много българи има тук, но винаги когато идвам, за трети път идвам в Чикаго и в Америка изобщо, се забавлявам страхотно и да ви кажа, често не ми се тръгва от тук. Назад, назад, моме калино, не дей да ходиш подир мен. Че унази има гора голема, не можеш да я преминеш. Че унази има гора висока, не можеш да я преминеш. Que se restauran naso confile и пак при тебе ќе дојдам. Гора ќе премина, пак при теб ќе дојдам. Вечно твоја ќе бидам. Гора ќе премина, пак при теб ќе дојдам. Вечно твоја, да. Браво, аплодисменти! Видяхте ли какъв талант има тук тази? Благодаря ви, благодаря ви. Как се казваш? Кажи ми, моля те. Не казвам. Ма как не казваш? Не казвам нищо. Само на мене. Държавна служба съм и не казвам. Понеже всички ме познават. Ама много си сладък, ама аз не те познавам. Хамид Русев и съм емигрант от 50 години. Леле, браво! Обаче си страхотен, виж как знаеш българските песни. Много ми харесваш. И ти на мене? Всекакви пациентки има, които трябва да ви кажат, че са по някакъв път и много досадни, но пък идват и с категоричните въпроси, нали? Докторе, ще мога ли да имам деца? Влиза една такава пациентка и ми казва, докторе, кажете ми, ще мога ли да имам деца? Викам, вижте, такато ви гледам чисто физиологически, ще може да имате деца. Но като ви гледам в лице, това категорично е невъзможно. Влиза друга пациентка и казва, докторе, кажете ми, ще мога ли да имам деца? Аз викам, ами няма да можеш, моето момче. Само един въпрос да отговоря. Не, ти стой до мен така. Ти си добре. Вълнуващо ли е да си на българска сцена в чужбина? Винаги е вълнуващо, защото още повече, защото просто има много българи, нали? Не е като в другите градове. И беше много приятно, че, както виждате, снимаме с много хора, дето... То ще се излъчи после, няма никакъв проблем, всичко ще се чуе. Има много хора, които са се забавлявали и това всъщност е нашата най-основна задача. Защото наистина, където има един българин, там има България. И това Трябва да ви кажа обаче, че нямате представа каква възхита е, когато успееш след концерт да се разпишеш върху стотици слухови апаратчета. И често, много често, така искам да вдигна тонуса на моята публика и казвам: ръцете горе, не ви чувам, а отдолу се чува и ние. Тук ли сте, не ви чувам? Но вие сте младички, вие сте прекрасни. И така, сега бих искал да ви изпея една адски позната песен, един шлагер. Текстът е малко по-различен, разбира се, но най-важното е, че ще го направя ей тук, ще се разлея специално за вас. И така, горчиво вино за всички вас. Музика! Стига ето я! Слушайте, аз съм на Чикаго, солена влага, нека ме облива. Забавите до край, ще се раздам, че потен
че баба ти е моя фенка, мечтаеща за потната ми длан. С дядо ти тя иска да ме менка, за сухия и кладенец нещо да знам, за вино вечер писна ми да пея и за любов да дудна ме е срам. Ръцете горе, но темите си да смея не смея, защото други думички не знам. 3, 4, айде на хората! Браво на най-красивите и на най-талантливите българчета! Ще закича в косата, да посрещна аз зората. Бързо слънце да изгрее, да залезе, че да идва на чешмата. Бяла роза с росата, ще закича в косата, да посрещна аз зората. Бързо слънце да изгрее, да залезе, че да идва на чешмата. Бяла роза ще закича, бяла роза с бодрите, но пази се ти, пази се. Бяла роза ще закича, бяла роза с бодрите, но пази се ти, пази се. Толкова далече от България, колко добре се държат с нас и колко топло ни посрещат, наистина е уникално. Това си говорихме и вчера с колегите, предния път, като идвахме в Чикаго, и си говорихме колко много ни харесва тук и че наистина Чикаго е един уникален град и има логика българите да идват именно тук, и да основат такава огромна колония, бих я нарекал, нали, на фона на малка България. Затова го наричат втория по големина български град. Развивай, това го правиш най-добре. Ще бъда пружина в твоите ръце. Развивай, това го правиш най-добре. Ще бъда пружина в твоите ръце. За малко си помислих, че сте се изморили, защото започвате да пазите една такава тишина. Обаче вече виждам, че се поразтанцувахте. Сега следващата песен имам сериозна нужда от вашата подкрепа, тъй като
е много изморителна за пеене и ще трябва да ми помагате. Сигурен съм, че всички много добре я знаем. Така че от самото начало още да започнем с репетицията. Колега, давай! Горе ръце! Hands up! И пак! Това е! Exactly! Тази нощ остава с теб, а за утре ти не знаеш. Само трепе ти коловен, мене тъжно ще угасне. Ще живея хранен от спомена, ще си пожелавам любви. Ще на тая брана оголена. Моя ли си или си? Моя ли си или си? И когато завали, какво? Моя си, моя. Падат ли мъгли? Защо? Моя си, моя. Сонце как горчи, как? Моя си, моя. Още ден дали, след това за още ден дали. И когато завали, моя си, моя. Падат ли мъгли? Моя си, моя. Сонце как горчи, моя си, моя. Още ден дали, след това за още ден дали. Добре организиран, чудесно, интересно, има развлечение, има храна достатъчно, за децата има всичко. И надявам се наистина това да стане една традиция не само за нас, а за нашите деца и дори един ден за тяхните деца. Браво на всички участници, браво на хората, които правят нещо за България. Със съединението прави силата. Аз ще ти говоря тихо, да ме чуеш само тя. Която ти ще си герой, да останеш само мой. Надявам се, че вече сте пинали биричка, хапнали сте. Ако не сте го направили, потърсете щандовете на ресторанти Механата. Вкусен свят и сердика. Те са на ваше разположение. Кебабчета, кюфтенца, салатки, лимонадки. Всичко има. За всеки има по нещо. Радостни сме, че сме тук. Благодарим на всички. Ние сме конкуренция, естествено.
но ако, както сами ще забележите, цените са определени едни за всички, нали, за всеки един от нас колега сме си ги определили, да няма конкуренция поне на цени, на качество, на стандарт на храна. Впечатленията за сега са ми много добри, отлична организация, всичко това е плод на усилен труд. Ние ще се представим с традиционна българска кухня и надявам се да се получи един голям български фестивал. Ясте, българи, наслаждавайте се! Енджойвайте се на Америка! Колко хиляди кебабчета ще изпържиш днес? 10 хиляди! Те така се готвят всички българи за хубавите български обичаи, спазване традицията от хилядолетия. Желая ви моето здраве и моето дълголетие на всички. И много моля да не ме питате и вие, както в България, до кога ще пея и на колко съм години. Те не разбраха веднъж за винаги, че такъв ми е джинса, бе хора. Имам някакъв роднина, който ми се пада там, някакъв чичуле, вуйчуле, не знам какъв ми, ама е на 106 години и е жив и здрав. И Ясен Дараков му се обадил и му казал, може ли да направя интервю с вас за BTV? И той казал, кога? Ами сега в събота. Той казал, сега в събота е пълен абсурд да правиш каквито и да е интервюта с мен, защото сега в събота ще се женя. Бе, как ще жениш? Бе, на 106 години си му казал Дараков. Той казал, ти мен не ме мисли. След като съм решил, значи ще се женя. И аз му казал, ми добре, тогава да дойдем другата събота. Той казал, другата събота е още по-невъзможно и още по-абсурдно, защото тогава баща ми ще се жени. Така че пълен абсурд да не притеснявате на лични празници. И аз съм казал, ами то, така както е тръгнало, дядо ви не ще ли и той да се жени? И той казал, ами той дядо много иска, ама не знае дали техните ще му разрешат. Благодаря много. Аз нямам думи да изразя вълнението и това, което ми се случваше по няколко пъти на сцената. Изтръпвах и не знам, даже така на един-два пъти се разплаквах, без да мога да се контролирам, защото е много различно от това, което се случва тук и в чужбина по принцип. И това, което е в България, не мога да отделя едната от другата публика, но тук някакси е по-носталгично, по-вълнуващо и не знам, ето и сега загубих думите, с които да обясня и да обясня вълнението, което преживявам тук. Аз те видях, още като излезе на първото изпълнение, се зачерви, разтрепери се. Еми да. Винаги ли е така? Еми не винаги, това казвам, че пътите, в които сме били тук и въобще в Америка и в чужбина, се запомнят и са уникални като преживявания и за нас. Сега искам да изпея една песен, която се казва "Стари мои приятелю" за всички вас. Майстро музика, стари мои приятелю. Имаме ли музика? Не е тая, стари мои приятелю. Търсим. Това е една песен, която ми е забранил да я пея Асен Гаргов и ми каза, докато съм жив, тази песен няма да я пееш. Викам, а след това може ли? Стари мои приятели, имаме ли? Стари мои приятели от Чикаго, ви чуете годините. Всеки има своя дом и своята работа. Всеки има своя път и своята съвест. Виж децата ни, колко са пораснали. Не, да ли припомняш, не, да ме
поглеждаш, далечено и нежно ме, както преди. Моля те ме докосвай, моля те ме целувай, дай погледаш пристрастно ме, както преди. Не да ме поглеждаш, далечено и нежно ме, както преди. Моля те ме докосвай, моля те ме целувай, дай погледаш пристрастно ме, както преди. Моя приятел, ти чуй годините, всеки има своя миг, единствен миг. Всеки има своя сън и своята съвест. Виж очите ми, колко уморени са. Не да ми припомняш, не да ме поглеждаш, далечено и нежно ме, както преди. Моля те ме докосвай, моля те ме целувай, дай погледаш пристрастно ме, както преди. Не да ми припомняш, не да ме поглеждаш, далечено и нежно ме, както преди. Моля те ме докосвай, моля те ме целувай, дай погледаш пристрастно ме, както преди. Не да ми припомняш, не да ме поглеждаш, далечено и нежно ме, както преди. Моля те ме докосвай, моля те ме целувай, дай погледаш пристрастно ме, както преди. Не да ми припомняш, не да ме поглеждаш, далечено и нежно ме, както преди. Моля те ме докосвай, моля те ме целувай, дай погледаш пристрастно ме, както преди. Благодаря много. Двамата братя Павел и Румен Вълневи организират това мащабно събитие, български събор извън границите на България. В момента тук зад мен играят югозападното дерби Миньор и Марек Дупница. Миньор Перник, Марек Дупница. Това е второто по време. В момента резултатът е 2-0 за Миньор. Както виждате, Марек натиска, те са с червените. Ето, за малко ще да вкарат гол. Значи участват над 20 отбора. Имаме 3 групи. Имаме за първо място са осигурили от спонсорите от Америфрейд за всяка една група по $800 за първо място. Второ е $400, трето е $200. Плюс купи първо, второ, трето място, плюс медали. Имаме и медали за първо, второ и трето място. И имаме една специализирана награда за фейрплей, защото фейрплей, честната игра е най-важна. Между отборите сме поканали предимно отбори, състезаващи се в Премиер Сокър Лиг. Имаме гости от Детройт, имаме американски състезатели, два отбора румънци от други лиги отвънка. И нивото на самия турнир е доста високо, защото всички тези отбори са, повече от тях са шампиони в своите категории в лигите, където се състезават. Ще имаме тук волейбол, борба, за първи път борба, показваме борба, нали, свободна борба по съборите, шах, табла, карти, въобще всичко е на... Все едно сме си в България, просто може би и по-добре организирано.
Много добре, за първи път виждам толкова много българи в чужбина на едно място. Винаги е хубаво, когато се събираме много от нашите хора на едно место и такъв хубав случай много е хубаво, да. Аз идвам от Атланта специално за този събор. Аз си спомня първите питници, когато станаха преди 13 години, може би и повече. Бяхме сигурно 50 човека, а сега просто много добре, много се радвам. Как да не е хубаво при толкова хубави млади хора и българи? Харесва ми, да, възхитен съм и от организацията и всички дадоха от сърце организатори, артисти, от сърца и за сърца. Беше всичко много хубаво направено. Благодаря, че го има и че ги има тия българи, дето дават и дето идват и се събират. Просто нямам думи. От тук нататък, който е бил, той знае. Много трябва така да се обединяваме, да се събираме, това по-хубаво. Мисля, че няма. Управление на Вълневи, защото направиха нещо, както братите Христо Георгиеви и Влоги Георгиеви. Така трябва да се дават инвестиции, да се помага на хората и да се обединяват. Това е най-добрият вариант за българите.
се белее. Вятърът е, момък е, гората люлее. Като в ниване, люка се белее. Хем се люля, хем си пее.